Средата едното е от Румъния, другото е момичето от Албания и Влади от България. Балканска група, което много, много... Талантливи деца. И стискаме опанци. Добре, ние сме с вас, отдава се кайни да си говорим за вълшивите новини, които бликат по актуалната тема за коронавируса и са всякакви. За съжаление... Следващите, които си попадала. За съжаление, те не винаги са вълшиви новини, а са в желанието да бъдеш полезен. Обаче се казват страшни митове и неща, които не са верни. Да, ето това става много вълшива новина. Да, но тръгват с идеята да бъдат добри. Така както чувствам думата ефирин, свършиха пеките, хората започнаха да пият всеки газирани напитки, които знали. Ето тук само пример. Някаква руска лекарка твърди, че се лекува със сол за хляб. Трагедия. Представете ли си какво се причинява тази жена, поглъщайки индустриални количества сода за хляб? По принцип, едно време бабите, когато те болеше гърлото, даваха да пиеш сода за хляб. Да, защото вече са сода. Вече са сода, някакви такива. Но се оказва, че тези промивки, гъргара и промивката на носа с солен разтвор, могат не само, по принцип, не помагат, казаха лекарите, но могат и да увредят много сериозно горните дихателни пътища и тази лигавица на носоглътката, както и горещите чайове. В момента, в който нали, усетиш нещо, пий горещ чай. Имаше цяла статия, че коронавирус се препорва като пиеш 60 градусово вода, което означава, че за целия жив гориш. Горещите на шелето на пара също е нещо, което се е разпространило като вирус. Горещите напитки могат да причинят повече вреда, отколкото полза, тъй като могат да унищожат естествения защитен епителен слой в устата и в гърлото. Хората чуват нещо, не дочуват, друго пренася и стават непреходни митове. Още по-лошо е като случая с барата, защото цялото това нещо е тръгнало от някой човек, който е написал, че от първа ръка е чул от лекар, който си бил излекувал от коронавирус, че това е станало два пъти по-бързо, след като си е правил тези инхалации с бара. Не мога да разбера те си защо изчезна туалетната хартия в цяла Европа, в цял свят, в контекста на коронавирус. Искаш да кажеш, че това умотаване с туалетна хартия не помага. Това ли ти ми казваме? Всичко по магазините само с това се занимава. Между другото, в Германия по повод това там абсолютно по същия начин изчезна по магазините. Възстановиха ли се вече? Има ли? Вече, между другото, чухме и много хора, които за щастие излезнаха от болници, имат потвърдени тестове, отрицателни, които казват, че лечението с антибиотици още повече превантивно да се друсваш с антибиотик абсолютно не помага. В световен мащаб има над 220 000 потвърдени случая на заразяване. Болните са и много повече вече. Става въпрос, че тази новина съм я извадила към тази дата. Става въпрос, че антибиотиците не действат срещу вирусите. Лекуват бактериални инфекции, но не и вируси. И осложненията ги да осложненията от коронавируса се да всичко това трябва да се случва по лекарско предписание. Има и много хумор в цялостната опаковка на борбата срещу коронавирус. В цял свят всичките хора, които имат чувство за хумор, решиха така да направят пандемията, че да я видим в веселата страна. Да виждаме как може да се замести липсваща маска. Аз съм виждала и Сашо с боксерки, степове и така нататък. Сега да видим Сашо с боксерки ли, без боксерки ли и въобще е тръгна на косата. Прави, докато втора седмица лентяйства у дома. Разбирам, че сега имаме връзка с самият Александър Кадиев. Как си? Здравейте, чу. Еми, добро утро. Много ми е приятно. Чуваме те малко на пунктир, защо така? Знаеш, че много ми липсваш. Е възможно, чувате ли добре? Ами, на моментите чуваме. Дай сега говори да видим какво ще стане. Аз съм Алстър Джонсън Кабинет. Моля, защо? Кога се прекръсти? Какво стана? От косата Имам корен. Имаш и ще стават по-големи. Но се чувствам щастлив. Вижте сега, малко чакат интересни неща. Първо към един милион човека си
близо към днешна дата за разделите официално на COVID-19. Саша, вече стана ляп. Само да ти кажа. Добре, много добре. А другото, което е... А, днес е ден на мозъка, така че ще да поделя първо сатирическия театър, който бе основан през 1927 година на 7 април. Така че честит рожден ден на сатирическия театър. Там се играли много артисти, няма нужда да ви припомням кои. А също така, големият български актьор Валентин Ганев днес има рожден ден. Честит рожден ден! 56-та година, те става 64-ти величив и здрав, прекрасен актьор, прекрасен човек. Друго любопитно днес е символичният ден на интернета. Така да се кажа, освен на здрави работници, честит празник на всички здрави работници и артисти. И днес, каквото му бях си намислил, да ви кажа, че е интересно, забравих. Та дума се изтезаме, да? Не, аз точно щях да те питам. Не знам какво интересно си си намислил, но знам, че Ади Гюзелева предизвика теб и мен, въпреки че с мен не знам още, защо дори теоретично го прави, да се включим в това предизвикателство, което в момента шества сред твоите колеги от другата страна на океана предимно, да си облечеш тениска, докато стоиш на нещо като стойка на ръце с краката прави на стена. Нали? Сещаш се за какво ти говоря? Почти. Да. Е, въпросът е и какво, Саше? Когато ти пътна си увлечеш така планелката, ми се обадиш. И сега, аз казах, че не мога, но пък надеждата ми е в теб. Все пак ти си по-млад, по-силен и по-амбициозен. И си... Бих могъл в четвъртата в нашата хубава, да, аз трябва ли вече нашето или просто вашето. Защото аз не съм. Не, Саши, то е твой, винаги твой. А Сашо ли е този, който се мъчи? Сашо беше моя предаване, те ви взеха по време на криза, използваха машинации и всякакви манипулации, за да го вземат и сега всичко е приписано на тях. Уважаваме се, вие вярвате, то продължава да бъде на документи в моя 91% държава с контролния пакет. Саша, 100% това е Брюксел. Саше, говорихме и за разсадите, насадили доматите в нивата, изкопали я. Ела ти да покупаеш главно и да посадиш домати в тази криза, дето хора съдат с маски с оръжия на пункта в каране, стрелят на месо. Чакам американски войници да ми засадат доматите. Нещо друго ще ни казваш или да оставаме да... Си почиваш. Сега, за казвате днес, наистина ще се опитам от четвъртите да направя видео с медификателство днешни, включително това ли Гюзелева за свалерка и ще бъде излъчено в твоето предаване. А иначе, как да излезем от къщата на тази подкрепина официална и не трябва да ни хваща, защото глобата е голяма, а затвора е студен. Вижте сега един човек. За да по-разна. В Великобритания. Да, ти така ли смяташ да се опитваш да излизаш под формата на храна? Трябва да ти кажа, че рискуваш много. Намали да главите, но не са ги махнали. Казват малкия буш. Добре, аз между другото не знам дали ти видя какво правят отчаяните жени на геймърите по света. Отчаяните жени на геймърите по света. Аз това са невъзможни на нашите зрители да видят какво правят те. Седи си мъжа и си играе на компютъра, при което се появява жена му чисто и съответно най-следно този човек престава да играе. Заразва се! А всички си мечтаваха да се появява мръсно хора. Тя се появява чисто хора. Чакай малко да погледаме малко, защото е впечатляващо. Мен такива неща не могат да се имат. Не могат ли? При теб това не работи ли, Саша? Аз съм оправил геймърите. Аз го изгледах това видео с голям интерес тялото и поне от тези епизоди, които са подбрани, няма нито един мъж, при който това да не е сработил. И аз си мисля, че ще има част от геймърите, които чакат да не занимай сега. Минут съм взел. Ти си от тези. Ще дам пример. Както във всяка напоследка, има професионалисти, има лъвици. Те ли си момчета? Са лъвици. И възмяват на лъвици. Това би казал, че не само са лъвици, това са лъвици.
Сериозен наистина смеяли сме преди всичко хора и както това е човек. Тази неделя
официална информация. Можете ви онлайн гласът до кава. Остави, може да ви остави да устремите. И думата, вярвам, че ще преминем през това изпитание всички. Нека насмочим себе си, нека да дарим и да спасим повече хора, като си стоя вкъщи. И дайте да съберем средства, за да помогнем българска хранителна банка, за да може да стига храна до най-нуждаещите си. Вие ви сте мен, да част на нощта и фриска. Бъдете с нас, да се подарим заедно. Остави, аз ще се обидели в радио, радио човек и онлайн. Бидели плюс и хори. Преди малко с Лара Златарева и Влади Прелезов си говорихме за това има ли дискриминация по отношение на възрастните хора заради риска по-големия да се заразят с коронавируса. Сега ще ти говорим за дискриминацията към една друга група хора, която съществува независимо има или няма коронавирус. Според проучване на Евробарометър в края на миналата година, западноевропейските общества са по-толерантни към хомосексуалните, отколкото хората от бившия соцлагер. Едва 7% от българите биха приели детето им да е гей. Преди месец проучване показа, че 70% от тинейджерите с различна сексуална ориентация са подложени на вербален тормоз. Нервната нервна система. Уремил подпомага функционирането на вашата периферна нервна система. Уремил съдържа 6 активни съставки и се приема само по една капсула на ден. Сега се затвори, че
човешкия живот и здраве са най-важни. Особено сега целият свят е парализиран. Съвисната цялост се подсмал повече животи. И героите на това море са лекарите със сигурност. Затова ги поздравяваме, адмирираме и сме много благодарни. Сега сме направили един малко по-различен поглед за над темата за спасяването на живот и един така малко по-комерциален поглед, ако изобщо може да се нарече спасяването на живот нещо комерциално, но ще ви запознае с няколко известни личности, които са наистина много известни, които са спасявали живот не на филм, не пред камера, в истинския живот. Сега ще се запознаем с тях и аз съм така много приятно изненадан, че не само екшен героите, т.е. техните ролите влизат в такива премеждия за хвърлят се в горящи коли, в бойни реки. Аз се случвам абсолютно в реалния живот с някои възможности. Аз да познам сега нашите зрители с тях и след това ще ви кажа и още интересно. Да попаднеш на точното място в точното време и да получиш възможността да спасиш човешки живот. Преди всеки би се възползвал от тази привилегия. Не се включене, а примерите за бездействие при лични ситуации са много, което е жалко. Но пък сега ще ви дам пример с няколко световно известни личности, които без да се замислят са се готови да помагат на хора, чието живот е висял на коста. Примерът от тях е Леонардо Ди Каприо. Случката е от края на миналата година. Докато не е доплава на своята яхта с гаджетни приятели да си в Карибско море, капитанът на плавателния съд получава сигнал, че в близост до тях мъж е паднал зад борда на круизен кораб. И Каприо дава съгласието си екипажът да се приговори при залезе на човека. Преди финала на Титаник се съмнявам ли да разрешава дълго по въпроса. Заради в трагичната съдба на неговия герой в филма Джак Олсън, че човекът от круизния кораб изважда лодка който в последствие се определя от капитана на Ди Каприовата яхта като едно на милион. Хората на Леонардо откриват вместващия до този момент прекарал цели 11 часа във водата.